Това е пътечката, по която се стига до гроба на Бастет. Ако ми разрешат енергиите и съществата, пазещи това място, видеото ще се получи. Тук е някакво вълшебно място. Вълшебно, прекрасно, велико. Пазещо тайните си от древни времена, преди Христа. Да видиме. А сега енергиите ще се обединят, най-вероятно. Да, ще се обединят. Камък. Ето го мястото. Цветовете са някакси по-силни, прекрасни. Ето го мястото, наречено гробът на Бастет. Така ли е или не? Тук са скрити тайни. Тайни, които само енергиите, съществата, пазещи това място, и майката земя знаят. Да. Прекрасно е. Вълшебно е. Ето. Пристигам. Колко е красиво. Красота. Едва ли има по-прекрасна красота от тази? Тук. Ето го. Знакът. Знакът на богомилите. Пресечните два кръга. Ето ги. Пресичащи се. Така. Така се пресичат. Слава Тебе, Господи! Благодаря за възможността да бъда тук и сега на това прекрасно, вълшебно място. Ето го. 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 Каквото трябва ще се открие, каквото трябва ще се покаже. Това е. Това е. Това е. Разбирам. Благодаря. Поклон. Чувам водата как бълбука, как капи, капка по капка. Чувам водата как капи, капка по капка. Красота.